Ето поражение от грозното земное овец, червечето да е вътре. Здравейте лозари. днес ще обсъдим една подсинявана, но изключително важна тема, а именно опазване на гроздито от гроздовите муци. Знаем, че всеки любител на хубавото грозде полага грижи, за да опази лозите си от болести през лятото. Но колко от вас обръщат внимание на тези малки, почти незабележими неприятели, гроздовите муци, които на края на сезона могат да съсипят голяма част от реколтата ни от грозде? Изгледайте цялото видео, защото в края му ще ви покажа и един нов, напълно безвреден продукт, с който може лесно да се отървете от гасеницата на гроздовия молец, ако тя е успяла да проникне в зърната на гроздито ви. Гроздовите молци са разпространени във всички озарски райони в България. Те имат три поколения годишно и зимуват като какавиди, в пукнатините на почвата или под старата кора на лозите. Пеперурите от първото поколение се появяват в края на април или началото на месец май, когато температурата на въздуха започне да надвишава 10 градуса, те снасят яйцата си предимно под светните бутони на ресата. След около една седмица се излюпват и малките гасеници които си хранят главно с цветовете, а по-късно и с младите зърна. Второто поколение обикновено започва своя полет в средата на юни. Тези пиперуди снасят яйцата си по зърната на гроздето и след излюпването си младите гасеници пробиват зърната и започват да се хранят с месецата им част. Пеперудите от третото поколение летят от средата на юли до средата на септември, те снасят яйцата си по вече зреещото грозде. Повредените от гасеници зърна стават огнище на силно развитие на силото гниене. Прилага се в три вида борба с тези неприятели. Агротехническа, биологична и химична. Но най-важно е да изберем сочния момент, за да получим добри резултати и да сведем до минимум щетите от гроздовите молци да започнем с агротехническите мероприятия. Като целта тук е да унищожим призимувалите гасеници от първото поколение, преди да са се превърнали в пеперуди. Почистване и примахване на старата кора на лозите. Поддържането на лозето без плевели, както и пролетната и есенната оран са добро начало за борбата с тези, както и още много други неприятели. Следват химични и биологични методи, съществуват различни инсектициди за борба с мълците, но ефективността им зависи до голяма степен от правилния момент на приложение. Гроздовите реси са е. добре открити и могат да се опръскат с препарат. Това обикновено се прави през втората половина на месец май. Целта е да унищожим пеперудите преди да са снесли яйцата си в грозда. Защото, когато си излюбят гасениците, те започват да водят скрит начин на живот и борбата с тях е доста по-сложна. Обикновено през пролетта и началото на лятото времето е доста дъждовно, а препаратите се отмиват лесно. Затова е необходимо да повтаряме пръсканията през 10 дни и да редуваме препаратите периода на прошарване и зрение на гроздито, при наличие на все още живи гасеници, аз използвам единствено биологични препарати за борба с гасениците, молците и усите по гроздито, защото всички химични имат дълъг карантинен срок. Линк към цялата гама за биологични продукти за борба с болести и неприятели по лозата и гроздито ще ви оставя отдолу в описанието на това видео. И понеже отглеждам много ранни десертни сортове грозде, за мен е важно последните няколко третирания да ги направя с изцяло биологични препарати. Чао за сега от мен и не забравяйте, че с правилните грижи и много любов почвата във всяко лозе може да бъде плодородна за вашите лози. Днешният пример за това е тази лоза от сорта Байконур която преди 3 години засадих доплавно в корените на тази старата лоза. Ако желаете, може да гледате цялото видео в канала. До скоро!